Вие сте знаете мене в България и това е Maze Runner, този мап е много як. Значи, ако сте гледали филма Лабиринтът невъзможно бягство, дето там едно момче го изпращат при негови връстници и тук трябва да оцеляват и да излязат от лабиринта, където всъщност е тук. И всеки ден лабиринтът, стените му се разместват. И така. И е много интересно. Значи тук започнах. Тук са селитата. Тъп село. Добре. The way out, please read and into what mobs in the maze. Start to walk up the elevator and you must find into okay, който са skeleton can shoot you, okay, мокне. Develop songs and close of them. Mutated projects fast on the тук са деспаунали. Тук е. Spawner golem, destroy a spawner in this. Spawner golem ли? Са те просто стига. Това е гората. И ще пробвам да изляза или нещо такова. Което сигурно едва ли ще е много трудно. $23 blocks height. Са тия прости. Трябват ми 23 блока, не? Остай. Чакай. Тук влязах, да. Село. I'm Garrett, are you looking for something? Yes, I'm looking for a book you sitting. Gino, but I did suggest. Съжалявам за звука, ако нещо не се чува или качеството на клипа. Чест. Не виждам чест. Ето. Тъпен дървен. Книга, сериозно. Може да дам този зубър. Какво са книга ли искаш, селяо? Добре. Въобще сега мога ли да изляза от тук? Не. Сигурно. Но все пак на филма излязаха. Чай, че се обърках. Ако мога да бъда на креатив, ако искате, и сега че съвсем се обърках. Добре. Ще пусна само на креатив да видя какво има. Въобще има ли измъкване от лабиринта? Maze Runner. Тази книга още не ми трябва, но е много високо. Да, ето ми го сялото и това е обграден с този лабиринт. Чакай малко. Тук защо е така? Як? Добре. Изходът сигурно мага. Трябва да е натам. Или не знам аз.
Но яко лабиринт, честно казано. Put sand in that help the glider danger. Bam! Добре. Нека сега изляза да видя къде е изхода. В принцип това е нещо като Adventure Map и може би свършил като излезеш. Лабиринта, но това ще е доста дълго. Както гледам излизането. Бам! За може би ще го направя на няколко епизода. Ще изляза на Survival. На Creative сега просто го гледам. Може би се излиза от тук, я да видим. Това какво е? Окей. И явно тук... Да, изляза от тук. Как не ме се занимава на Survival да го правя, все пак ще трябва. Добре, приключвам Survival и да започваме. Това ще е първи епизод. Чай, че аз съм от ТВ. Не, трябва от селото. Това ще е първи епизод на Maze Runner. И да почвам нова поредица. Знам, че станаха много, но... Какво да се прави сега? Какво да се прави? Бау! За първ път намирам толкова интересен мап. Food Civic Quad Camped. Окей. Огънчо. Ще е яко, само че това да е нещо като сървър. И да е мултиплеер. Хората да не са сериални. Ами истински. Що всички са деспаунват, бе? Добре. Хайде, село, идваш с мен. Поне да може да се направя куче. Тук се няма вълци. Къде бягаш, идиот? Идвай с мене. Обичам те, Село. Тъпо зомби. Добре. Само гледам към в къщата и започвам голямото прекъсване на лабиринта. Пиленца. Селенца, но прости. Наистина. Селенци препилтата. Добре. Please go explore the maze faint roads. Junior tomorrow morning. Да, значи трябва да започна сутринта да търся изхода на лабиринта. Окей, о, супер. Супер, бейби. Факли доста ще ми трябват. Стак поне, лък. Стак стрелчки. Окей, започваме, бейби. И след малко това свършва клипа. Убих пиленци, съжалявам. Моите са болево звания пиленца. Скачва кил на вас.
защото сте прости. Добре, това ще е първи епизод. Само да вляза в мейза. Обаче, както гледам, ще ми е много трудно да намеря изхода, защото толкова е объркано. Бебе. Чай сега. Къде? Но там ако върва, кой ще стане? Да имаш нещо като стъбянък. Яко. Крипърчо проби земята. Тук ще има доста търсене и лутане. Ви излязат този шибан лабиринт, ама добре, Село няма да ми помогне. Тъп Село. По-добре да го килна. Селовци не ми трябват. Да, книгата е бяха взел. Your head. Your head. Окей. Накъде, Марва, накъде? Най-лесно да прекопая под земята един тунел. Или пък защита, ама не искам така. Бам! Ох, пак така ли? Този лабиринт не стане измъкване. Добре, бе, на къде? Това е ново. Destroy the spawn golem. За какво? Пък крипър. Окей, готови. Вече не. From now on, you will one. Search for lava and stars. Keep moving that way. Окей, поне намерих следа. You find that place everywhere. Watch your tricks and trap. Окей, значи може би има капани в този лабиринт. Кохубе. Топ село. Добре, на къде? Това не го ли четах? Да. Мразя лабиринтите. Много са объркани. Добре, значи, може би трябва... Така няма нищо. Не има. Скрая пък отди са чува. Мага. Добре, приятели, това беше Дами с епизод 1. Очаквайте втори. Аз съм Данет Биги България. И това беше от мене. Сега